Добро съботно утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре, с мен Дони Василева. Днес ще започна с... Разбира се, че ще има маска, но ще започна с нещо по-различно. От доста години в моя профил във Фейсбук аз поделям притчи. И когато спра простояние на една-две седмици не сложа притча и започва да ми пишат... обикновено дамите, които най-вече така ме следват. Какво се случва? Защо няма нова притча? Чакаме. С това реших, че ще ви разкажа и на вас една притча, която е от моите любими и която има връзка с всичко това, което аз говоря и разказвам тук. Притчата е следната. Преди много-много години едно магаре паднало в един кладенец. Собственикът на магарето чу виковете, то започнало да издава звуци от дъното на кладенеца. Отишъл, погледнал, че магарето е вътре и започнал да разсъждава. Какво трябва да направя, как ще го извади сега? Това ще е много сложно. Кладенеца и без друго отдавна е пресъхнал. Магарето е доста старо, то вече никаква работа не ми върши, само го храня. Най-добре е да взема да го затрупам. Извикал той съседи да му помогнат, грабнали лопатите и започнали с пръст да хвърлят върху магарето с идеята да го затрупат. Хвърляли. В един момент магарето през цялото време издавало звуци, спряло да се чува каквото и да било и той озадачен си казал, сигурно нещо стана вече, затрупахме го. Погледнал отгоре какво да види. Изненадал се много. Магарето всеки път, когато падала лопата с пръст върху гърба му, просто се изтръсквало, пръстът падала в краката му, то се качвало върху нея и така отивало нагоре, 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 докато накрая се подало, излязло от кладеница, хукнало да бяга и всички се почудили. Каква е поуката в притчата? Всъщност много са поуките. Вие сами ще си направите за себе си такава, каквато на вас ви харесва, както всяка притча и тук. Аз обаче ще кажа едно. Всички ние живеем в време, в което няма значение дали сме на екран, дали имаме профил в социалните мрежи и не виждат хората, дали просто ни срещат на улицата или работим в магазин на касата и минават хора покрай нас. Всички ние сме пряко засегнати от мнението на хората. Засегнати в смисъл до толкова, доколкото чуваме нещо за себе си. Всеки чува нещо за себе си. И ако обаче ние си го слагаме върху себе си, това ще ни натоварва, това ще ни направи унили, това ще ни носи негативизъм. Това няма да ни накара да се чувстваме добре, защото за съжаление не всички хора около нас са добри. Бъдете добри хора, е моят апел. И не обръщайте внимание тогава, когато някой казва нещо лошо за вас, защото това ще ви направи, ще съсипе красотата ви, ще съсипе вашата вътрешната ви красота, ще съсипе спокойствието ви и няма никакъв смисъл. Постъпвайте като магарето. Изтръсквайте се, оставайте мнението на хората да падне, качвайте се върху него. И живейте своя собствен живот така, както на вас ви харесва. Дано да ви хареса притчата, а сега ще ви кажа и каква маска съм приготвила. Няма да ставам банална, да повтарям, че трябва да е кожата почистена, че лицето ни започва от тук и както няма, пак ви го казвам. Не мога да не го казвам, защото има дами, които ще гледат за пръв път и те не са ги чували тези неща. Предимно младите момичета, хубаво е да им го казвам, хубаво е да го... тези, които го знаят, не ми се сърдете, че повтарям. За днешната маска, първо да кажа, че тя е подходяща за всеки тип кожа, но аз я препоръчвам много силно за дамите с суха и смесена кожа, като моята. Тези с мазната кожа също не могат да я правят, но тези с сухата е
изключително препоръчително да опитат поне веднъж, защото знам, че ще се убедите в ефекта. Как се приготвя днешната маска, няма как да ви покажа, защото трябва да я сварите в 400 мл вода, слагате на котлона в тенджерка, добавяте 2 супени лъжици ориз, какъвто си изберете, няма никакво значение какъв ще е ориза. Може да е кафяв, бял, басмати и така нататък, просто ориз. 2 супени лъжици натрошено ленено семе, ето показвам. Вие знаете как изглежда, защото много маски правих вече с него. Оставяте да поври 5 минути, след което го оставяте да изтине. 2 лъжици ориз, 2 лъжици ленено семе в 400 мл вода. След като изтине, го прецеждате с една цедка. Или най-добре ще бъде да го направите с марля, с малко по-едра марля. Когато изцеждате, отдолу ще се появи една лепкава течност. Слагате я в купичката, добавяте само една чайна лъжичка зехтин и това е маската, която, пак повтарям, е изключително, изключително полезна за сухите кожи. За тези, които сега, особено като започне да се стопля, кожата губи своята влажност, губи своята еластичност, тези, пак казвам, сухите като мен, още повече, така че е много подходяща за пролетта тази маска да я направите. Всички имате ориз вкъщи, а натрошено ленено семе ви препоръчвам да си купите, защото го ползваме за много маски, както и за косата, така и за лицето. То може да направи един страхотен пилинг, ако го смесим просто с нещо и си епилираме, да речем, ръцете, тъй като състава е такъв, че може да направи един наистина страхотен пилинг. Може и на лицето, може и на ръцете. Друго, което много ми се ще да ви кажа, освен мнението на хората, добре е да не се съобразяваме и с това какви са трендовете, какво е това, което всички рекламират и всички, за което говорят и което казват, че е модерно, че в момента това е най-актуално. Ами, какво да ви кажа? Той при маските има някаква мода, защото аз естествено е, че както правя и поствам навсякъде подобни предложения, също така и гледам много такива. И установявам, че в един момент излиза мода, така да се каже. Сега е модерно да се мажем с това или сега с това. Същото като при дрехите, като при обувките, чантите и така нататък. Мили момичета, не се водете чак толкова по модата, било в маските или в облеклото или в каквото и да било, защото тя е нещо, което отминава. Ако днес е модерно да всички да се мажат с някакви маски, които ги продават и твърдят, че са чудотворни, утре няма да е модерно. Модата минава, тя е временно нещо. Научете се да слушате организма си, да слушате кожата си, защото кожата ни е жив организъм, тя говори, тя сама ни казва кога е дехидратирана, кога има нужда от подхранване или когато усетите, че малко ви се появява така неравности или черни точки, има нужда от почистване. Така че слушайте организма си, слушайте себе си и най-важният съвет, който съм давала на децата ми, на най-близките хора около мен, на хората, на които държа, винаги е бил следният. Моят съвет е да не слушате никакви съвети. Всеки трябва да се научи да слуша себе си, защото всеки най-добре знае какво му отива, какво обича да консумира като храна, какво къде иска да ходи, с какви хора иска да се среща. И ако се водим по мнението на околните, можем да останем затрупани в кладенеца. Ако обаче мнението на околните го изтръскваме и стъпваме върху него, то не е само, че няма да ни навреди, ами ще ни изтласка да излезем на воля. Дано да съм ви била отново полезна. Правете маски, грижете се за себе си, защото друг няма да го направи. Бъдете красиви отвън и отвътре и най-вече бъдете здрави. Останете с Healthy Weekend. Маска за лице с ориз. Необходимите продукти са: една чайна лъжица зехтин, 2 супани лъжици ориз, 2 супани лъжици натрошено ленено семе,